тук малко боли, нали? Да. Малко боли. Значи, вие какви лекарства вземате? За кръвно. За кръвно, даже защото да, има проблеми сърдечен. Ето, щом тук е меридиана на сърцето, на перикарда и на белия дроб. Затова отварянето на ръцете не е възможно винаги на всички. Така. Добре. Така, отпуснете кръвта още малко. Колко време трябва да стоя? Минимум няколко минути. Максимума няма ограничение. Аз започнах да броя от 10, Степ бай степ. Степ бай степ. Почваш от 5 и... За всеки индивидуално. Дай за какво става просто. Ако няма храна, как става? Да. Така. Още малко кръка навътре. Добре. Ето. Така. Добре. След това последователно можем. Мастер Шал препоръчва. Да. Аз ви правя от... тя е морска, едра морска сол, но каквото искате може да сложите в... те са хубаво направени турбички. Така. Екстенсия. Да. Леко, без да се бърза. Нали, понеже тя го прави, някой няма да го понесе. Може и 2 кг едра сол, може и 1. От 2 до 4 кг може да бъде тежестта. А по принцип, в другата мастер препоръчва да се продължи до там да се стигне до 10-15 кг. И на един и на другия човек. Така. Вече 4 кг не има за нищо. Изкупихме всичката сол от... Нали? Да. Аз вече слагам 4 кг на един и 4 на другия. Как е усещането? Така. Искам да видя колко човека ще останат за семинар. Вие сте двамата? Да, ние двамата останаме. Кой друг ще остане? 3? Кой друг? 4? Каква е цената? Цената за първата част на семинара е 70. Ако останете и за втората част, тя не е 70, а е наполовина. 35. И от хора, които са участвали на първия ми семинар, когато дойдат след това на следващ в Бургас, кратък, имам предвид недълъг, цената е наполовина. Винаги наполовина. Така. Затова аз правя и като жест втората част на семинара да е наполовина. Така. Добре. Добре сте така, нали? Какво? Малко има болка. Добре. Като сравните с това, което правите в къщи и тук, как е разтягането в къщи и тук? Тук е по-добре. По-добре. Затова размерите на пейките са описани в книгите. Или си ги правите сами, ако успеете, или ми се обаждате. Искам да питам нещо. Да, питай. Може ли има изкривяване и болки в кръста? Да. Може ли да се запишем при вас на физиотерапия? Може да комбинираме с пайдаладжин. Можете, разбира се, че можете. Сам трябва визитка. Там има визитки. Може. Вече ходихме на няколко места, просто изкривява се напред. Разбирам ви. Това е слабост на енергията. Какво казва, още една минутка, какво казва мастера? Той казва, че когато... Знаете ли се как се ражда малкото дете? Малкото дете се ражда... така се спаднати ръчички. Добре дошъл, приятели. Аз не знам дали доктор Георги Зидаров, който е хирург от Бургас, го познавате, но той идва за нашия семинар. Той участва в нашия семинар. Има място, приятели, там има много столове. Има място и той участва в нашия семинар в София. Така, секунда давам проче. Така, заповядай. Това е много важно, че официалната медицина работи с нас. Доктор Зидаров, да ви кажа една новина. С университетска болница Дева Мария ще подпишем споразумение за клинични изследвания. Надявам се, че и с нашата болница ще успеем. Там вече имаме благословие. Да. Така. Добре. Сега вече можем да свалим. Така.
Това са обещатели, намира се някакви клетки. И се раждат нови. Токсините. Все пак не носи ли някаква вреда? Ами, не. Но степ бай степ, докато се убедите, вие трябва да практикувате. Няма как. Просто не знам дали много силно трябва. Ами вижте милиони отзиви по целия свят. Милиони отзиви. Ако това беше преди 10 века, когато нямаше интернет, и си говорим за тези феноменални резултати, нямаше как да ми повярвате. Но интернет е пълен със свидетелства. Ние постоянно умират клетки в нашия организъм. Какво са отрицателни, не умират повече, които са полезни за тях? Не напротив. Клетката се видоизменя до степен до пълна активност, енергийност, работоспособност. Включват, само секунда, случват се биохимични промени, които могат да се измерят веднага, като кръвни показатели, така че те са измерими. Промени в кръвната захар, промени в биохимията на кръвта, проблеми в хормоналния баланс на организма. Това се случва и се доказва веднага. Затова сме тръгнали в Европа да правим клинични изследвания в болници, защото може и чрез методите на официалната медицина да се докаже. И доктор Зидаров не е казал нищо до сега, нека да му дадем думата. Докторе, няколко думи да кажеш. Милка, нека и доктор Зидаров да каже няколко думи от гледна точка на официалната медицина, как вижда пайдаладжин и какви промени се случват от гледна точка на алопатичната медицина. Аз не знам какво да е разказал от мен, но аз ще ви кажа какво се случи с мен. Защото едно е да го изпита човек и друго е да го чуе от второ или трето лице. Предвид на работата ми, от известно време бяха почнали да се появяват отоци на краката. И ходих при колеги и гледахме, казаха, че няма нещо особено, но явно имаше проблем, така или иначе аз го установявах. Тъй като бях в чужбина и не можах да започна от началото на курса, отидах в сряда, т.е. във вторник, значи бях 3 дни, 2 дена и половина. И когато отидах, половината курс беше минал, бяха обработени глава, мисля, че ръце и така нататък. И когато аз отидах, започнахме да обработваме трупа, тялото. Само това беше останало. След като мина курса, не усетих някаква особена промяна в състоянието си. Преди това, преди да отида на курса, докато бях в чужбина, се появи една топка на гърба, народа му каза сляп цири. И понеже бях на чуждо място, въпреки че имах застраховка, реших, че няма смисъл да ходя там да ме обработва хирург, да ме цепят и така нататък. Успях, издържах. Отидах на курса и даже тогава господина ми каза, ти каза, имаш на гърба един голям цири, трябва, той ще се пукне всеки момент. Викам нищо, започвайте да обработвате. И почнаха да шляпат. Значи, в края на курса топката беше станала наполовина. Тя беше голяма, може би толкова, колкото мандарина. На края на курса, без абсолютно нищо, болката почти беше отминала, топчето се беше свило наполовина. 2 или 3 дни след курса топчето просто изчезна. Нямаше. Без абсолютно нищо друго да направя. Нито антибиотици, нито някакви лекарства. 3 или 4 дена след като се прибрах от курса, отоците по краката изчезнаха и до момента повече не са се появили. Това е, което го казвам от първо лице, което лично съм го изпитал и което за мен повече никаква друга система. Ходил съм, обикарял съм, срещал съм с различни учители по различни методи на лечение или на начин на живот, но този ефект, който се случи, този резултат, който се случи след пайдаладжина, поне до сега аз не бях наблюдавал в никоя друга система. Това, което... За топка,